Рекорден брой на заразени с коронавирус през днешния ден. И още напрежение сред родителите заради отложения прием в яслите заради пандемията. Аз съм Йоана Ангелова. Добър вечер! Специализираната прокуратура разследва съветник на президента и русенски магистрат за търговия с влияние, свързана с задържания Пламен Бобоков. Днес в съдебната зала Бобоков отрече да има общо с аферата с италианския буклук. Вижте! Според прокуратурата Пламен Бобоков е водил комуникация с влиятелни хора в държавата. Първият, вероятно, с имунитет. Причината е концесията на пристанище в Либерия. Да се изпрати пратеник в Нигерия с правомощие в Либерия, че президента на Либерия иска да се види с този човек, контрагент на господин Пламен Бобоков, нали? Едва ли е с президента на Футболния съюз? Проверява се дали става въпрос за президента Румен Радев, с когото Бобоков се виждал преди две години. Във връзка с какво не мога да си спомня. Говорили сме най-вероятно за бизнес намерения, за такива работи, мои и така нататък. Концесията за пристанище е в Либерия. Да. Няма нищо общо с българските власти по никакъв начин. Това е един много сериозен проект, много голям, много мощен. Втората комуникация на Бобоков отново с Дундуков 2 е свързана с търговията по вода. Задържаният бизнесмен е обсъждал с секретаря на държавния глава Пламен Узунов отмяна на съдебно решение след заповед на морската администрация в Бургас за задържане на товар. С която кораба Бадър, плаващ под либерийски флаг, е бил задържан на пристанището. Върховният административен съд отменя тази заповед и дава разрешение формално кораба да отплува. Като господин Узунов изпраща на господин Бобоков, както казах, неподписан проект на това решение на Върховния административен съд, като му казва, ето това ще излезе в оригинал. С Пламен Узунов сме приятели и нищо повече. Абсолютно по никакъв начин той не може да ми е бил лоби или каквото и да било. Бобоков бил приятел и с магистрата Николай Николов, който според прокуратурата искал помощ от бизнесмена чрез контактите си да бъде избран за ръководител на окръжната прокуратура в Русе. А сред намереното в телефона и таблета на задържания била и снимка на друг бизнесмен с 18 обвинения – Васил Бошков. С господин Бошков може да се каже, че сме приятели. Виждали сме се 4-5 пъти в годината, не повече. И това също може да бъде установено със съответните СРС-та. Ние нямаме нито общ бизнес. Бобоков отрече да е искал или давал помощ отвъд закона и не знае откъде може да идва атаката срещу него. Нашия бизнес иска много работа. Тия, които обичат да крадат бизнес, обичат да крадат пачки на готово. Аз имам страшно много контакти, защото от 28 години съм в бизнеса. Съвсем нормално е да познавам страшно много хора. Но това не ме превръща в престъпник. Според държавното обвинение, комуникациите на бизнесмена с хора на държавни постове не е престъпление, но чрез нея задържаният за аферата с буклука може да повлияе на процеса, по който е обвинен. А специализираната прокуратура разследва съветник на президента и русенски магистрат за търговия с влияние, свързана именно с задържания Пламен Бобоков. Вижте. Разследват президентският секретар по правни въпроси и антикорупция Пламен Узунов. Прокуратурата разпространи снимки на разговори между Узунов и обвиняемия Пламен Бобоков, иззети от мобилните телефони на бизнесмена. Прокуратурата съобщава, че на 27 декември 2018 година той е изпратил на Бобоков съдебно решение, което още не е било подписано от съдите във Върховния административен съд. 6 дни по-късно решението остава публично достояние, съобщават от спецпрокуратурата. Има само проект на решението. Първо ще го видиш ти. Още не е подписано, гласят съобщенията. Другото разследвано лице е русенски магистрат. Николай Николов е бил кандидат за поста окръжен прокурор на Русе. Комуникацията между него и Бобоков е проведена в края на месец ноември и началото на месец декември 2019 година и съвпада с процедура по избор на административен ръководител на окръжна прокуратура Русе. Съобщенията между Николов и бизнесмена изглеждат като нагласене на назначаването на окръжен прокурор. Разследването на прокуратурата продължава. Славея Стоянова е освободена от поста заместник министър на околната и среда и водите. Това става с заповед на министър-председателя Бойко Борисов. Освобождаването на Стоянова от поста е по нейно желание, се казва още в пресъобщението. Стоянова бе назначена на мястото на задържания бивш заместник министър Красимир Живков.
Продължаваме. Близо 20 000 лева са събрани от неплатени глоби само от посттерминала на граничен пункт Дунав мост при Русе. За два дни са издадени близо 800 документа. Припомняме, че вчера много от пътуващите се оплакаха, че при проверка им излизат стари глоби, които вече са платени или ги карат веднага да плащат тепърва връчени такива, въпреки че срокът за това е 14 дни. От пътна и гранична полиция обясниха, че на този етап вече се издава документ, на който са описани всички подробности около нарушенията. На територията на Румъния мерки за административна принуда не се реализират, тъй като няма как на територията на друга държава ние да го извършваме това нещо. Ако се наложи на някой гражданин да му бъде отнето свидетелство за управление, той ще бъде върнат на територията на България и тук съответно ще се предприемат действията, които се съответно предвижда закона. При едно объркване на цифра, серия или конкретно ЕГН или юридическо лице се получава, така че не се отразява глобата в системата, че е платена. Извършваме изправка и ги коригираме нещата. Срок от 14 дни, докато не е влязъл в сила този документ, той има право или да декларира, че моторното превозно средство било управлявано от друго лице, или този срок 14-дневния да си заплати глобата. Ние не му го изискваме да го плати в този срок. И нов негативен рекорд при заразените с коронавирус. Регистрираните за денонощието случаи са 132, а починалите са 6. Общият брой на заболелите от началото на пандемията у нас достигна 3674, като активни са 1543 от тях. Това показва данните на Националната информационна система. Излекуваните вече са 1941. С COVID-19 са заразени 333 медицински служители, като сред тях има 4 нови случая днес. Жертвите на коронавирус в страната станаха 190 души. Почина 80-годишният фелшер с коронавирус, за когото се смята, че е разпространил заразата в Каолиновско. Във вторник издъхна и 75-годишната му съпруга. Двамата напуснаха Шуменската болница по собствено желание. Семейството бе поставено под карантина в дома си в село Климент. Медицинското лице е преглеждало пациенти в кабинета си в село Такач, без да използва предпазни средства, маски или ръкавици. Така се смята, че е разпространил заразата. Припомняме, че в Шуменско беше отбелязан рекорд по брой положителни проби за ден – 27. И малка победа за майките на деца с увреждания от инициативата «Системата ни убива». След като заплашиха с нови протести и след среща с здравния министър, те постигнаха удължаване на валидността на ТЕЛК решенията заради пандемията. Подробностите следват. Петък сутринта сградата на Здравното министерство съмна с черни знамена и чували с надпис ТЕЛК. Ще настояваме категорично сроковете за ТЕЛКовете да бъдат удължени. След като може за личните карти срока да бъде удължен с 6 месеца, нима човешкия живот е по-малко важен. Даваме срок днес да се вземе това решение, защото в понеделник ще изсипем тези чували пред Министерски съвет. Валидността на ТЕЛК решенията веднъж вече беше удължена с 2 месеца през април заради извънредното положение. Но сега в момента сме в епидемиологична обстановка. Знаем много добре, че на ТЕЛК се явяват най-уязвимите. След среща в Здравното министерство, представители на системата ни убива съобщиха и добри новини. Валидността на ТЕЛК решенията е удължена. Днес, утре, в началото на юли, на 15 юли, ще бъдат удължени с минимум 2 месеца. Родители са притеснени, че заради пандемията от коронавирус няма прием в детските ясли, както и в някои групи от детските градини. На майки се налага дори да напуснат работа, а не всички имат право да се запишат на бюрата по труда. Разказваме. Детето на Симона скоро е навършило 2 години. Не може обаче да тръгне на ясла и се налага тя да напусне работа, за да го гледа. Направи 2 години преди около месец. Трябваше от 1 юни да почне ясла, но ми каза директорката, че не приемат нови деца и да кандидатствам наново от септември месец. Няма как да се върна на работа, прекратиха ми договора и няма и отпуска как да използвам и съм на борсата в момента. Това е по указание на Министерството на образованието и науката. В тези указания е разписано, че до отмяна на епидемичната обстановка не трябва да се извършва прием, нов прием.
така че се надяваме с отпадането и да почне ежемесечният пример в детските ясли. Днес изтече срокът, в който се подават документи за записване на детска градина за приетите на първо класиране. В Русе приетите деца са 826, което е над 90% от подалите заявления. Приети сме на първо класиране в градината, течение на обстоятелствата, т.е. септември, и сме точно до вкъщи, съобразиха се с адреса, записаха на даже вече, всичко и наред. Първо желание, има места, казаха ни, че ще чакаме родителска среща, кога ще започне и какво ни трябва. На 23 юни ще бъдат обявени свободните места за второ класиране. А Световната здравна организация прогнозира, че до края на годината ще има стотици милиони дози от ваксината срещу коронавируса. Твърдението е вследствие на работата на хиляди учени за изработване на такъв препарат. Организацията преговаря с правителства и компании как да бъдат разпределени ваксините и кой да ги получи пръв. Надеждите са, че през 2021 година вече ще има 2 милиарда дози от една, две или три ефективни ваксини. За тестове върху хора вече са кандидатствали 10 екипа от учени по целия свят. От Световната здравна организация посочват, че това е много напреднал етап за всяка една ваксина. А независимо от организацията, няколко държави са в процес на договаряне на сделки с големи фармацевтични компании, преди още ваксините да са разработени. 730 работници са вече с положителни проби в кланицата в Германия. Изследвани са общо 1106 работници, което означава, че към този момент двама от всеки трима са заразени. Очакват се резултатите и на останалите служители. Регионът, в който се намира фабриката, поиска помощ от Бундесвера и в логистиката на тестовете се включват и военните. В същото време премиерът на провинцията се извини за думите си, че заразата е била разпространена от българи и румънци, които са се върнали от родните си места. И отново у нас. Гурковското село Паничерево остана без транспорт. В него живеят над 1000 души. Населеното място бе поставено под карантина заради разразилото се огнище на коронавирус. Разказваме. От близо 3 месеца хората в Паничерево практически са останали без лични лекари, аптеки и банкомат, тъй като най-близките се намират в град Гурково, а до там няма транспорт. Местните обясняват, че вече нямат връзка и с Казанлък и Стара Загора, тъй като преди са можели да стигнат с автобус до там. Сега обаче и автобуси няма. Нямаме автобуси за на никъде. Нямаме аптека. Какво да правим? Селата да мрем. Никой не го интересува за село. Кметът казва, че е запознат с проблема, но към момента не може да се намери решение. Той вози хората с личния си автомобил, когато имат нужда от лекар и им купува лекарства. С обявяване на извънредното положение спряха автобусите от Стара Загора и от Казанлък. И от тогава не са ги пускали. Предварителни разговори имахме, обещания доста, но крайна сметка реално за сега няма нищо. Надявам се да ги пуснат, но надали. Кметът поясни, че постоянно се водят разговори с фирмата превозвач и увери, че ще се намери решение. Спецакция на полицията блокира днес русенския квартал Селеметя. Тя започна рано сутринта, като екипи на силите на реда затвориха входа и изхода. Бяха проверявани автомобили, както и жилищни адреси. Акцията е част от действията на полицията срещу битовата престъпност. Проверени са близо 60 превозни средства, а на няколко адреса са претърсени заради съмнения, че има акцизни стоки без бандерол и съхранение на оръжия, но не са били установени нарушения. Към друг проблем. Жители на Хаджигенова чешма край Русе са в безизходица. Вече години наред те ремонтират пътя си със собствени средства и се борят за поставяне на контейнери за смет. Проблемът обаче е, че местността се води вилна зона и това означава, че община Русе не е длъжна да поеме ангажимент към тях. Вера Балабанова разказва. Така изглежда пътя, по който ежедневно преминават жителите на Хаджигенова чешма. Във вилната зона живеят около 30 семейства, а много други пребивават там и през лятото. Ремонта, значи, ние си го подсигурихме сами. Сами си заплатихме техниката и материала. Абсолютно всичко ние сме си заплатили. Енергото се събира парите, ВИК-то се събира парите, интернет прекараха, пари за контейнери, за поддържане няма.
Хората са събирали подписка и са внасяли молби в община Русе, за да им бъдат предоставени контейнери и да се събира сметта. Но оттам отказват. Причината – жителите плащали половин такса смет. А на няколко места вече са се образували нерегламентирани сметища. Няма къде да го извозват, кой да го извози, и си го носим в къщи. Ако искаме да ни сложат контейнери, трябва да плащаме отделно. Ни казахме, няма проблем, нали? Ще си плащаме, но просто това е удобство и, нали, все пак в 21 век е нормално да има контейнери. И просто отговора беше, че региона е вилна зона, не отговаря на изискванията, има обуйна растителност и това е. Жителите на вилната зона са готови да обсъдят и как тя може да бъде урегулирана. След многократните ни запитвания към община Русе, конкретен отговор няма. Продължаваме да следим темата. Още новини сега от Уебзона и Лили Кафеджиева. Здравейте! Ден след ден науката се развива с пълни обороти и вече чак не знам как да смогна и да ви разкажа всичко. Днес обаче има много добри новини, свързани с по-доброто здравословно състояние на човека и познаването на неговия организъм. Започвам. Учени създадоха подобие на човешки ембрион от стволови клетки. Местоположението на ключовите елементи на триизмерният модел изключително много прилича на това на ембрион на възраст 18-21 дни. Моделът се нарича гастролуцит и се състои от три слоя. Те имитират човешкото тяло, като именно от тези три слоя се образуват всички основни системи на организма – нервната система, мускулите и стомашно-чревния тракт. Учените определят този период като черната кутия на човешкото развитие, защото той не може да бъде наблюдаван заради законодателни ограничения, забраняващи отглеждане инвитро на човешки ембриони над повече от 14 дни. А именно това е и периодът, в който се появяват много от проблемите в развитието на плода. С новият модел обаче процесът вече ще може да бъде изследван. А развитата скелетна мускулатура може да бъде източник на нови имунни клетки. До този извод стигат учени, които са изследвали феномена на загуба на мускулна маса, наблюдаван при редица инфекциозни и онкологични заболявания. Същевременно е налице и отслабване на имунната система. Една от основните причини за това, вероятно, е нарушение на работата на Т-лимфоцитите – клетките на имунната система, които защитават организма от патогени. За да потвърдят хипотезата си, учените заразили лабораторни мишки с остра вирусна инфекция на централната нервна система. След това анализирали експресията на гените в скелетните мускули на гризачите, процес при който тялото произвежда РНК или протеини по инструкции на гените. Резултатите показват, че при хронични инфекции мускулните клетки отделят много повече интерлевкин 15, вещество, което регулира активирането и образуването на Т-лимфоцитите. Освен това, учените открили, че мишките с по-голяма мускулна маса се справят по-добре с болестта. За сега не е сигурно дали същият механизъм действа и при хората, тъй като са нужни още изследвания. Силни мускули се правят с колело, например. Някои от нас са по-мързеливички, но сега вече поне можем да го замаскираме. Най-големият британски производител на велосипеди създаде колело с задвижване на ток, дигизирано изкусно като свой обикновен събрат. Батерията му е скрита изцяло в рамката, която просто е малко по-широка от обичайното. Благодарение на нея и на 250-ватовият мотор можем да изминем близо 150 км с едно зареждане. Освен минималистичен дизайн, електрическият велосипед се отличава и с минимално тегло от 3 кг, благодарение на изцяло алуминиевата рамка. Моделът разполага и с 10 скорости с абсолютно безшумно превключване, удобна седалка за целодневни приключения, както и интегрирани LED светлини. Предвиден е и сигурен заключващ механизъм. Единственото цената е това, което може да ни спре да се здобием с това двуколесно бижу на ток – 2950 паунда. И така, аз завъртам колелото на деня и изчезвам, а докато отново извадя късмета си да си поговоря с вас, вие не забравяйте да надникнете на сайта ни tvn.bg или Facebook страницата ни TVN България. Чао!
Това беше и важното от днешния ден. След новините останете с прогнозата за времето, сигнали и видеоклипове ни изпращайте на сайта tvn.bg. Лека вечер от мен, уважаеми зрители!